арабски. Арабски. Ода жалва. Си. Поздрави специално за Руси и неговата компания. Яша, Руси, Яша. Една гама горе, ако може. Абиби, топ, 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 абиби, топ, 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 топ. Само ти билет, само ти билет, само ти билет, Само Сивиево, само Сивиево, само Сивиево, само Сивиево, само CBX, само CBX, само CBX, само CBX, само CBX. Habibi, top, top, si, top, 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 si, top, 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 stop, top, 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 Habibi, top, top, si, top, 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 si, top, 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 si, top, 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 ra, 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 ra. Само за Бединета, за всички приятели и от Ради Горския. Още една пара пристига от абитурента за неговите приятели. Кой каза? Едно! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Колеги, значи има една пара. Поздрави специално за абитурента, по негово желание Хабиби Топ. Habibi, Да, come to Dubai. come to Dubai. Habibi Top, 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 Si, top, tiki, top, top, Habibi, top, top, si, tiki, top, top, si, tiki, top, Habibi, top, top, si, tiki, top, top, si, tiki, top, Habibi, top, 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 Habibi, top, top, si, tiki, top, top, si, tiki, top, si, tiki, top, Habibi, top, top, si, tiki, top, top. Кой каза? Едно! 9,
يا حبيبي حبيبي دق دق سيدي دق دق سيدي دق دق حبيبي دق دق سيدي دق دق سيدي دق دق. Поздрави специално само за шампионката. Поздрави от Георги за Рая. За... И за абитурента за Рангел. Habibi, top, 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 Habibi, top, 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 top. И отново поздрави за най-красивите момичета, за Рая и за Кримена. Хайде, Менко. Топ, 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 Хабиби, топ, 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 топ. Яша! И отново поздрави за Горския от град Лъга. Специално Георги поздравила и Аметко, приятелка и Рая. За твой магат пожали Рая специално. Айде! За Горския